Охо, машинки, здравейте, добре дошли в моят YouTube канал. Днес ще ви покажа една моя тренировка за гърди. Започвам с първо упражнение лежанка, както винаги. И правя на 170 кг първа работна серия. Направих 2 повторения и третото отново го фелнах. Но по-големият проблем, заради който се ядосах главно, беше втората работна серия. Сложил съм 165 с 5 кг по-малко и пак ми тежи, усещам, че със всяка серия силата ми пада прекалено много, което не е присъщо, нали, за други дни. И тук даже се ядосах и сложих 155 и направих четвърка, което също е слаб резултат. Като цяло доста не съм доволен от тази лежанка. И тук преминах към 140 кг без бинтове на лактите и направих само 3 повторения с пауза, което също е слаб рекорд. Тук преминавам към последна работна серия, в която също забелязвам лек спад в силата. С 120 кг правя повторения като цяло за пъмп и направих 9 повторения, а по принцип правя 10. И сега ще ви покажа как процедирам в една такава тренировка, когато се изнервя прекалено много, защото не мога да стигна собствените си резултати. И тук преминавам към второ упражнение. Реших да щупа гърдите този път, да ги накажа доста заради слабия си резултат. И правя горна лежанка с дъмбели, 35 кг дъмбели, защото в залата няма по-тежки. И правя 10 повторения веднага на супер серия с нормална лежанка, 100 кг. И съм си определил от 3 до 5 повторения, докато не умра с пауза. И както забелязвате, тук правя 4 повторения с пауза. Мога да ви кажа, че пъмпът е отвратителен. Тук преминавам към втора такава дроп серия. Отново правя 10 повторения. Целта ми е, когато не мога да достигна силата си на някое базово упражнение, която съм си задал за цел и даже регресирам, е следната. Гледам после да ги щупя от много повторения. Ето тук пак преминавам към 100 кг лежанка. И за съжаление правя само 2 повторения, вече ми е доста тежко, понеже и не почивам достатъчно, почивам по 1 минута и половина някъде. И пак продължавам, правя трета дроп серия, отново с 35 кг дъмбели правя 10 повторения. И ще видите даже сега на лежанката, веднага като премина към лежанката с лост, че даже на второто повторение се затискам. Ето първото успявам да го вдигна, макар че вече тотално няма сила и ето тук ми блокира абсолютно цялата бутаща система. Трицепси, рамене, гърди, всичко. И тук преминавам към трето упражнение, долна лежанка с лост. Отдавна не я бях правил между другото и даже малко се изхвърлих, сложих 140 кг и направих само 3 повторения, но за сметка на това я правя веднага в дроп серия с кофички на успоредка, без допълнителна тежест, защото вече нямах достатъчно сила и енергия за повече. И правя така 3 дроп серии. Тук правя 10-12 кофички. Общо взето правя 3 такива дроп серии, приключвам, просто не съм застел абсолютно всичко. Тук правя с 125 кг 6 повторения, отново преминавам към кофички, но това не съм го заснел. Тъй като цяло, ако ви е харесало това видео, харесайте, коментирайте, споделете го с приятел и да не забравяйте да се абонирате.